Седемте рилски езера. Езерата са едно от най-прекрасните места в България. Те са разположени стъпаловидно в голям циркус по северния склон на връх Дамка, северозападна Рила, между 2100 и 2500 метра надморска височина. Свързани са помежду си с малки поточета, които преминават от едно езеро в друго, образувайки водоскоци и малки водопади. Имената на езерата са свързани с външния им вид и специфичните им особености. Като се започне от най-високото езеро и се слиза надолу, техните имена са следните: Сълзата, Окото, най-дълбокото циркусно езеро в България, дълбочина 37,5 метра, Бъбрека, то е с най-стръмни брегове от всички, Близнака, най-голямото по площ, Трилистника, Рибното, най-плиткото езеро. Най-ниско от езерата е Долното езеро, в което се събира водата, която изтича от останалите. Последното езеро дава началото на река Джерман.